Рекордна пета победа за Никола Цолов. 12 месеца след първият му успех в спринта тук. И разбира се, време е сега за изключителните аплодисменти за безгрешният Никола Цолов през целият уикенд от свободната тренировка до 27-та състезателна обиколка. Не даде никакъв шанс на неговите съперници, които се опитаха по всички възможни начини да го притеснат, но той остана железен във всеки един момент. Сега си спомняте вчера проблемите с колата, бързите обиколки, когато беше в дъното от класирането, работата с гумите, всичко това, разбира се, беше използвано днес в хода на преварата. Мали Боя също получи своята купа, стигаме така сега и до химна, преди обаче първо и представител на Кампус да получи купата за първото място при отборите. Много важен успех за Кампус, защото Мари Боя и Никола имат трудната задача тази година да върнат Кампус в